Значи пръскачката ми върши страхотна работа, защото с нея успявам да опръскам градината за един ден. Старата 3 дена не ми стигаха. Отделно от това самото пръскане е несравнимо с старата пръскачка. От мига много е ценно за мен, защото имах стара пръскачка, която не ми спръсках с нея, но ставаше много бавно и не ставаше толкова качествено. Това е съвременна пръскачка, която работи при 30-40 бара налягане. Препарати се набива по самите дървета и навлиза навсекъде. И пръскането става много високо КПД. И става много бързо за един ден. Иначе при нас земеделците ден година храни. Ако днеска напръскам, когато няма ветър, след това дискам утре и друг ден, ако на вятър, не става. Цяло съм доволен, защото на местно ниво конкуренцията е по-малко и такива по-малки като мен имат по-голяма възможност да реализират такъв проект, защото на национално ниво е почти невъзможно да се казва. Имам още един проект пуснах, вече съм одобрен, имам подписан договор. Сега, като сравнявам първия проект и този, тук нещата станаха много по-бързо от страна на фонда, не знам поради каква причина. Защото е края на периода за това. Да, най-вероятно са се засилили заради това. И тук за колко? За няколко месеца? Няколко месеца, да. 3 февруари, март някъде беше. Да, март мисля, че беше. Значи 4-5 месеца и вече има и подписан договор. Сега остава изпълнението от моя страна. Докато при първия... Моля? Договор, втория за... втория пак ще закупувам техника. Купувам една цистерна за да карам вода като пръскам. Защото ми помага да не идвам всеки път с пръскачката тук да си пълна и да хода до полето. С тази цистерна си карам вода. А другото е един култиватор за този големия трактор, защото миналата година взех един по-голем трактор. И ми трябва за него култиватор, да може да се по-бързо се върши работа, по-качествено.
Бяха заложени два лагера на планина и на море, по 7 дни мисля, че беше, и 3 пътувания 3-дневни с децата до такива места, които ще се им полезно да видят съгласно дейността на групата. Но тях не можахме. Това пък е обявявано на обществена поръчка. Първи път, намери се кандидат, но в последствие той се отказа и обявяваме наново. И се проточи във време. Тогава нямаше никой да се яви втори път. И още повече, че пандемия беше много трудно беше. Да. През МИГА е по-лесно, защото се борите с много по-малко кандидати, отколкото на национално.